Приказка за лека нощ, горското одеяло. Имало едно място, дълбоко в гората, където всичко било тихо, меко и спокойно. Там живеела една мъничка горска душичка, съвсем мъничка, почти като шепа светлина. Наричали я Лилия. Лилия си имала легло от мъх, възглавница от розови листа и завивка от светулкова коприна. Но най-много обичала своето горско одеяло. То било изтъкано от ухание на бор, песни на щурчета и галене на вятър. Всяка вечер, когато луната се показвала, гората затихвала. Всички животинки се сгушвали в гнездата и хралупите си, а Лилия започвала да пее. Лека нощ, листа зелени, птички, пепероди и елени. Всички спим под този свод, тих известен небосвод. Скоро около нея всичко било пълно с тишина, нашепвана от дърветата. Дъхът на вечерната роса се усещал като целувка, а самото време забавяло хода си. Лилия се завивала с горското одеяло и си представяла, че спи върху лунен лъч, носена от пухкав облак. И там, между съня и мечтата, тя танцувала с елени, играела с водни кончета и обикаляла звездни поляни. Никой не я будел, никой не я притеснявал. Само нощта бдяла над нея, като мила майка, която пази съня на детето си. Сега затвори очи, мила душа. Представи си, че и ти имаш такова горско одеяло, топло, вълшебно и леко като утринна роса. Нека тази нощ те прегърне тихо и нежно. Лека нощ. Ти беше с Violet Magic Mystic.